Нов протест на привърженици на ДПС е ново начало до сградата на парламента преди старта на днешния пленарен ден. Защо избирателите на партията решиха отново да се съберат в центъра на София? Ще ни каже сега Георги Карамфилов. Георги, здравей! Здравейте! Протестът на ДПС ново начало този път беше кратък, около час. Симпатизанти и активисти на формацията около Делян Пеевски се събраха тук до задния вход на Народното събрание с искане Кирил Петков да слезе и да ги види. След протеста в понеделник те се почувствали още веднъж обидени от изказване на съпредседателя на Продължаваме промяната, като заявиха, че ако той продължава да ги обижда, в общи линии такъв тип протести ще продължават да се случват. Ние ги попитахме всъщност как са дошли толкова бързо. Те казаха, че са дошли с семейни коли. Става въпрос за симпатизанти от селата Якоруда, Белица и село Гърмен. Въпреки това на централни хали ги чакаха автобуси, с които те си тръгнаха, най-вероятно и с които са дошли. Така че очевидно това не важи за абсолютно всички. Така че сега предлагам да видим какво още казаха те пред нашата камера. Дойдохме в отговор на едно запитване на ваш колега, на Кирил Петков, че не сме фантоми. И той каза, искам да видя, колега журналист, искам да видя 350 човека от Гърмен. Тук сме 500 човека да ни види наживо. Но той го няма. Да заповяда да ни види отново. Да му кажем, че ние сме живи хора. Че ние гласуваме за Движението за права и свободи и за господин Делян Пеевски, не от вчера. Да спрат да обиждат хората, които правят своя избор съзнателно, с цялата си съвест, с цялото си желание за промяна, за ново начало. Искаме да защитим Пеевски, нашия лидер, който си дава живота за стана, да си дава живота за нас. И всичко ни е направил. Живи сме. Тук сме. Да. Не сме фантоми от никъде. И сме българи тук в България. Информация на Георги Карамфилов от протеста на ДПС ново начало тази сутрин. Благодаря ти.